С дигитализирането на финансовия сектор зачестяват и онлайн измамите. Те най-често са под формата на имейл или друго съобщение, което изглежда досущ като изпратено от финансова институция, но всъщност цели да открадне лична информация. Данни за пароли към клиентски профил, пин-код, номер на кредитна карта или CVC/CVV код. Как да разпознаеш фишинг имейл? При получаване на имейл винаги проверявай адреса на изпращача. Без значение колко автентично изглежда, кликни да видиш подробности. Ако имейлът съдържа линкове, внимавай за адресите, които се зареждат в браузъра. Ако не води към сайта на финансовата институция, свържи се директно с нея. Внимавай за правописни грешки или лоша граматика. Това означава, че може би текстът е генериран с изкуствен интелект или е преведен с онлайн преводач. Как да реагираш, ако получиш фишинг имейл? Не следвай линковете и не въвеждай твоите данни. Направи снимка на екрана и сигнализирай финансовата институция. Ръчно блокирай подателя. Изтри имейла. Инсталирай си антивирусен софтуер. В случай, че имаш съмнение, че си въвел своите данни за вход в нелегитимна страница, промени своите потребителско име и парола. Ако си предоставил информация за своята кредитна карта, незабавно се свържи с финансовата институция, за да я блокира.